Миличка, моля те, не дей плак. Аз наистина последно време се държа като абсолютен кретен с теб и кретен. Дори използвам някакви клишета, които не знам какво да ти кажа. Ти не си виновна за абсолютно нищо. Вината е изцяло в мен и аз просто неволно го направих. Не исках да те нараня и не исках да ти е гадно и да се чувстваш зле. Моля те, миличка, не дей плака, моля те.